Новоучреденото сдружение Българска зора се легитимира в Стара Загора днес. Негов председател е Петър Петров, бивш военнослужещ. Все още се набират членове за сдружението, което макар и със седалище в Стара Загора е национално. Българска зора е регистрирано в съда през месец май. Към момента членовете му основно са експерти от българската армия. Сдружението е неполитическа организация, която осъществява дейност в обществена полза. Борба с корупцията и въвеждането на Европейска здравна карта са сред приоритетите в програмата на Българска зора. Вече имаме разрешение за достъп до информация по програмата на правителството в сферата на здравеопазването, допълни още председателят му Петър Петров. Наша основна цел е да помагаме на управляващите, които и да са те, и ако е необходимо с граждански средства, да ги принуждаваме да правят това, за което са избрани в интерес на обществото и българската държава. Подчертавам, че Сдружение Българска зора не е политическа партия и няма амбиция да се превръща в политическа партия. Ние сме регистрирани по закона за юридическите лица с нестопанска цел, като сдружение в обществена полза. Искам също така да подчертая, че нямаме нищо общо с политическа партия Нова зора. Зад нас не стоят политически сили, финансови олигарси или чуждестранни фондации. Членовете на сдружението ще работят и за обществената подкрепа на въоръжените сили, полицията и службите за сигурност. Основна заплаха пред националната сигурност са корупцията, бедността, демографската криза, неефективната интеграция на ромите, ислямският фундаментализъм и тероризмът. Седалището на сдружението е в Стара Загора. До края на годината предстои откриване на представителства и в други градове.